българската държава чак до 11 век. Дори когато пада Самуиловата държава, когато Византия завладява и последната българска столица Охрид, на север от Дунава продължава да съществува българската държава чак до 1034 година и тя е ликвидирана под удара на унгарците. Влашко като държава се създава чак в 13 век. Тя не съществува в тази територия. Там е Кумания, там са куманите, с които българската държава се намира в съюзни отношения. Техните учебници са една абсолютна фалшификация. Например, как е представено образуването на българската държава? Аспарух дойде със своите българи от района на север от Кавказ и се засели в днешна Южна Добруджа. Все едно, че никога не е Добруджа, Северна Добруджа не е влизала в пределите на българската държава. Например, при Плевен. Осман Паша се предал на храбрата румънска армия. За русите почти няма... Нищо не се говори в тази руско-турска освободителна война. Когато разговаряхме с тях, в Румъния официалната писменост е славянската писменост чак до 18 век. Това е българският език, е официален държавен, литературен, книжовен език в Румъния. Абсолютно една дума не е казана в румънските учебници за славянската писменост Северодуна. А всички влашки владетели издават грамотите си на този български, старобългарски, славянски език. В Румънски музей, когато ме отведаха да гледам историята на Румъния, беха сложили едно единствено гарне от славянска керамика, която се намира на север от Дунава. Те дори не ни позволиха тогава да разговаряме с румънски учени, нали, които аз познавах отпреди и така нататък. Работихме само с техен преводач. Най-куриозното във всичкото това беше три пъти сме преговаряли с тях в София, в Букурещ. Това в кой период? В кои години става? Това в навечерието на честването на 1300 годишната на българската държава. Не много отдавна. Почти по всичко уж се поразумяхме какво ще включим ние, какво ще включат те в учебниците. И като дойде до Краевската спогодба и до днешната граница в Добруджа, те отказаха да подпишат. Непрекъснати телефонни разговори въртяха с тяхното външно министерство, какви указания. И така единствената страна, с която ние не успяхме да подпишем договор. И така, ние признаваме днешната граница в Добруджа, че е окончателна, но не желаем да се подпишем под никакъв протокол и под никакъв документ, че това е окончателна граница между двете страни. Което за мен в тези условия, това беше втората половина на 20 век, нали, при тези международни договори отношения да не щеш да признаеш и да подпишеш нещо, което абсолютно всички са признали, говореше вече за един нечуван национализъм и според мен и отворена вратичка и за бъдещите национални претенции по националния въпрос. Как стои това отношение към миналото, по ваша преценка, тъй като ви също сте автор на много учебници, университетски, за средни училища, консултант, като редактор, като сътрудник. Как българската учебна книжнина представя българското землище, българската етническа територия? Тя осветлява ли обективно, правилно поколението за това, кое е българско културно наследство? Имам предвид, айде да говорим сега конкретно, говорим за Добруджа, нека да бъде за Добруджа, да не говорим въобще. За разлика от това, което чухме като позиция на Румънската академия на науките, например. Вижте, споровете между българските и румънските учени имат самите цяла история. Още в началото на първата половина на 20 век жестоки спорове водиха двама от най-големите учени на Румъния и на България. Професор Петър Мутафчиев и Николая Йорга, който беше и министър-председател на Румъния по времето на Втората световна война. Тези спорове продължават и до сега. Ние все едно, че разговаряме между хора, които са глухи и един не чува другия какво говори. Те пишат за твоята история, това, което са писали в миналото и което продължават и до сега и не признават. Некои техни учени, които така или иначе решиха да признаят нещо, те се отнасяха към
Тех крайно отрицателно елиминираха ги, не ги допускат до конгреси. Два примера само. Една техна археоложка, Мария Комша... Понеже ми, времето не изтича, ще ви помоля, завършете го това. Да. Завършете си разказа. Мария Комша показва славянската култура на север от Дунава. И те ни я пуснаха да дойде на наш конгрес, тук да си изнесе доклада. Един друг техен учен, голем приятел между другото на България, който е бил преподавател в Румънското училище, Константин Велики, той написа чудно хубави статии за българи, има, да, румънски отношения и така нататък. По същия начин не позволиха никаква среща с него на наши делегации. Ето, и така нататък. Това, което вие казвате, професор Петров, засилва мен убеждението, че предаване като това, което национална телевизия СКАТ започна, има своето, не само своето място, а е крайно необходимо. Тъй като не искаме чрез него да призовем цялата българска общественост, всички потомци на бежанци, или който има някакви сведения, разкази, документи, снимки запазени, да съберат това като, и по този начин ние да изградим историческата памет на България. Тъй като големия проблем, както казахте ви, на нашето общество в този момент е безпаметността. Ние забравяме своето минало много лесно. Ние решаваме, че то едва ли не е актуално. А всъщност народ, който няма спомен за миналото, казали са го много мъдри мъже преди нас, няма и бъдеще. Така че, скъпи зрители, уважаеми зрители, аз се обръщам към вас още веднъж. Ние сега започваме нашите предавания. Те ще продължат. Всяко едно ще бъде насочено не само за определена област, а дори и за едно отделно селище. Съберете, разпитайте своите близки, своите деди, предшественици, които помнят, имат спомена за своя роден край, останал зад граница, останал в забвение дълги години. Съберете каквото има, било документи, чрез нас, по телефон, с писмо. Много от вас ще бъдат поканени като събеседници и ще се опитаме заедно да възстановим тази загубена история.